Днес ще ви покажа как да си направим здравословни желирани бомбонки само от две съставки – грозде и агар-агар. Изронваме гроздето в тенджера, натискаме еспреса за картофи, за да освободим малко сок от гроздовите зърна и варим 5-10 минути. Отново притискаме еспресата и прецеждаме. Притиснете с шпатула за отделянето на повече сок. На една чайна чаша сок слагам чайна лъжичка и половина агар-агар. Разбъркваме, оставяме да заври и след това варим на умерен огън 5 минути. Сваляме от огъня и с пипета започваме да сипваме във формичките. Не приготвяйте наведнъж по-голямо количество, тъй като пълненето става бавно, а сместа може да желира. Ако това стане, загрейте отново до течно състояние. Когато напълните формата, може да приберете в хладилника за по-бързо желиране. Готовите бомбони извадете от формата, сложете в буркан и съхранявайте в хладилник. Тук съм направила бомбонки и от червен касис и ягоди. Ще се радвам да ги опитате и вие. До скоро!